Думи като семена, какво посяваш в себе си. Представи си за миг, че всяка дума, която изричаш или мислиш, е семе. Не просто звук, не просто мисъл, а истинско семе, което пада не навън, а вътре в теб. В почвата на съзнанието ти. В сърцето. В душата. И сега си представи. Ако можеше да видиш какво е поникнало там до днес, би ли го нарекал градина? Ние толкова често говорим на себе си несъзнателно. Пак не успях. Не ставам за това. Никога няма да се променя. И не осъзнаваме, че тези думи не си отиват. Те остават. Посаждат се. И ако ги повторим достатъчно пъти, те пускат корени, стават начин на мислене. После е начин на усещане. После е начин на живот. А после се чудим защо се чувстваме неуверени. Защо се съмняваме във всяко свое решение. Защо не можем да излезем от вътрешната сянка, дори когато навън грее слънце. Но какво, ако ти кажа, че това не е съдба, а просто градина, която се нуждае от нови семена? Защото думите ни могат и да лекуват. Мога да се променя. Заслужавам доброто. Давам си време и обич. Искам да те поканя на нещо съвсем простото, но истински силно. Вземи една дума, която често си повтарял, дума, която е ранявала. И аз сподели в коментарите. И след нея напиши нова, друга. Такава, която искаш да се вкорени в теб от този ден нататък. Може би това ще е твоят момент на ново начало, а може би точно твоето споделяне ще бъде вдъхновение за някой друг. Защото в тази група не сме просто хора, които четат. Ние сме хора, които се отглеждат един друг с думи. Ако нещо в този текст е докоснало част от теб, сподели го. Разкажи какви думи си посявал досега и какви искаш да посяваш от днес нататък. Нека заедно създадем вътрешен свят, в който расте надежда, а не страх. И ако усещаш, че това, което правим тук, ти помага по пътя към себе си, абонирай се, натисни камбанката и остани с мен. Тук няма съвършени хора. Има хора, които избират нов език към себе си. А това е началото на всяка реална промяна.